Знам, че от много дълго време не съм правил клипове за Антарктида. Знам, че това е вашата любима тема и много хора през последните месеци ми писаха кога ще има клип за Египет, кога ще има клип за Антарктида и ето, приятели, настъпи момента. Тази седмица качвам клип за Антарктида, а другата седмица качвам клип за Египет. Това е лек жокер за моите редовни зрители. Какво знаете за Антарктида, приятели? Повечето хора знаят, че това е леден континент, че е пълен с загадки и мистерии. Но какви неща всъщност учените са открили на този леден континент? Именно за това, приятели, в този видеоклип ще научите именно за такива находки, които учените са открили на този леден континент. Предполагам, че знаете, вече може да подкрепите моят канал с супер благодарности. Долу под клипа ще намерите бутона благодаря. Натискайки върху него, вие ще може да подкрепите моят канал. Ако съдържанието ми ви харесва, ако видеоклиповете, които качвам, ви харесват, то бих се радвал да подкрепите моят канал и този видеоклип с един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил много интересен, много забавен и много образователен, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Сега нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Една от най-големите мистерии на нашата планета. Именно тук, в този отдалечен район, може да намерите много странно място с гигантско лице, дупка с размерите на цял американски щат, най-смъртоносното място на нашата планета и дори портал към друг свят. Това определено трябва да се види. Аз съм Айхан Инфая и в това видео ще ви покажа най-странните и необичайни места в Антарктида, а също така ще споделя няколко интересни факта за мистериозният леден континент. Огромно лице. Един от потребителите в интернет е публикувал видео с интересна информация. Той е споделил, че докато е разглеждал повърхността на Антарктида с помощта на Google Maps е открил гигантска странна аномалия. Под съответните координати се е виждало лице. Ако не вярвате, проверете сами. Тук ясно се вижда носът, очите и устата. Някои отбелязват, че на главата на този образ сякаш е облечена метална шапка, нещо подобно на викингски шлем. Всичко това изглежда като част от гигантска статуя, която наднича изпод снежната маса, но уфолозите веднага са предположили, че тази мегалитна структура е създадена от древна цивилизация, която преди е живяла на територията на Антарктида и че това вече са нейните руини. Като цяло сред уфолозите битува мнението, че Антарктида отдавна привлича вниманието на извънземните. Всичко е заради отдалечеността и недостатъчното познание на континента. Може би именно там се намира концентрацията на много извънземни бази, които човечеството толкова иска да намери. А извънземните от своя страна могат внимателно да изучават оттам както самата планета, така и нейните обитатели, т.е. нас. Съществува обаче напълно логично мнение, че лице с такъв размер не е нищо освен масивна снежна покривка. Просто е имало някакъв късмет и е легнало по толкова необичайен начин, който е допринесло за такава бурна реакция в интернет. Но все пак наистина ли е така, или това е дело на извънземни, работа на някоя древна цивилизация, или самата природа е създала такъв портрет с помощта на вятър, сняг и лед? Това вече са отделни въпроси. Изследователската експедиция скоро няма да може да стигне до там, за да провери това огромно лице. Така че за сега ще изчакаме с тази загадка. Дупки с размерите на цял щат. През 2017 година учени от университета в Торонто използвали сателит за наблюдение на континента и забелязали огромна дупка в леда на Антарктида. Той е бил сравним по размери с горното езеро в САЩ или с американските щати Южна Каролина и Мейн, около 90 000 квадратни километра. Такива по линии, а по линията е незамръзнала или размразена зона във водата или пролука в леда, обикновено се образуват в крайбрежните райони на Антарктида. Обаче в този случай тя мистериозно се е появила на стотици километри от ръба на леда. Изследователите са отбелязали, че през 70-те години на миналият век подобна по линия вече се е появила приблизително на същото място, но размерът й е бил 10 пъти по-малък. Тя е останала непроучена както трябва.
Липсата на технически средства не е позволило пълноценното изследване. След едно известно време той е изчезнал по фрапиращ начин, а сега според експертите отново се е завърнал. Някои предполагат, че причината за това може да са мощните атмосферни реки, които са допринесли топъл влажен въздух в полярната среда и буквално са нагряли повърхността на леда, правейки го по-уязвим за топене. Уфолозите отново не са останали на страна и веднага са се включили да обяснят произхода на дупката с размерите на цял щат. Те са смятали, че гигантската линия в Антарктида е дело на извънземните, които може би искат да сложат край на живота ни. В резултат на разтопените ледове, нивото на световния океан ще се повиши, което ще доведе до наводняване на много населени места под земното кълбо. Освен това, има такава версия, че образованията в Антарктида са създадени и се създават от извънземни. Тези кораби трябва да отлетят някъде, за да стигнат до своите подземни бази. Всички знаят, че алтернативните учени отдавна говорят за градове, построени от извънземни под земята. Наистина ли след половин век те са се върнали от подземната си територия и са направили дупка, но сега тя е просто невероятна по размери. Сред ледовете извънземните са почти невъзможни за намиране. Може би тогава съзнателно са се заселили в Антарктида и използват полините като летище. Подземно езеро. Преди няколко години геолози и учени от НАСА са открили гигантско подземно езеро в западната част на Антарктида, на територията Мери Бърд, само че не е пълно с вода, както мнозина вече си представят, а с магма. Всъщност това е истинска загадка. Защо изобщо съществува такъв резервоар от горещи скали на територията Мери Бърд на ледника Рос, понеже там няма никакви разломи и области на тектонична активност. По логика там няма нищо, което да поддържа съществуването на езера от лава с такъв размер. Учените се опитват да намерят обяснение на този феномен. Те предполагат, че такова езеро е продукт на движението на шлейф. Това е структура с форма на гъба или вертикален поток от свръхгореща и лека материя в мантията на Земята. Високата скорост на движението и температурата му могат да пробият скалите на континенталната кора и да излязат на повърхността на нашата планета, който от своя страна предизвиква вулканични изригвания и поражда подобни подземни езера. Звучи добре, но кой знае, скоро може да има и други обяснения. Неизвестни на науката живи същества. Не толкова отдавна изследователите проучвали планината Еребус, активен вулкан на остров Рос. Да, в Антарктида има действащи вулкани. Еребус, между другото, е вторият по височина на континента. Учените са открили широка мрежа от пещери, разтопени в леда от вулканична пара. По време на изследването учените са събрали ДНК проби, които са съответствали на мъхове, водорасли и някои малки безгръбначни, но не всички са можели да бъдат идентифицирани. Няколко открити последователности на ДНК не са се съвпаднали с нито един известен в момента организъм. Но тогава какво е? Откъде въобще са се появили? Може би това отново е работа на извънземните? Така или иначе, за сега това означава, че в тези пещери може да има видове растения или животни, които все още са неизвестни за науката и чакат да бъдат открити, и тогава може би ще се отвори врата към напълно нов свят. Мъртво място. Американски учени от Университета на Колорадо и Университета Бригъм Янг в Юта наскоро са направили интересно откритие. В ледовете на Антарктида са открили необясним феномен, може би най-мъртвото място на нашата планета. Те са направили такива заключения в резултат на изследване от 204 почвени проби, събрани в района на ледника Шаклтън, на около 500 км от Южния полюс. По-голямата част от изследваната почва е съдържала разнообразна смес от микроби, но приблизително 20% от анализираните проби не са съдържали никакви признаци на живот. Още по-изненадващо е било, че не само е нямало микроби в почвата, но и учените не са успели да открият никакви признаци на микробна ДНК. Първоначално изследователите са смятали, че са допуснали грешка, но последвалите опити да се намерят доказателства за живот дори година след първоначалният анализ също са били неуспешни. Според ръководителя на експедицията Байрън Адамс, те са открили място на Земята, което може да се развива и поддържа живот в продължение на милиони години, но това не се е случило. Ако е имало нещо в тази почва, то сега определено не функционира. Клетките вече не живеят, не се делят и не изпълняват никакви метаболитни функции, и това е наистина мъртва зона. Пожари в Антарктида. Ново изследване е установило, че преди 75 милиона години, когато динозаврите все още са живели на Земята, в Антарктида е имало горски пожари.
Пожари в Антарктида, това някаква шега ли е? Всъщност не, и учените са установили, че в периода от преди 66 до 100 милиона години в района на съвременна Антарктида не е имало ледени покривки, а е преобладавал тропическият и мек климат по време на един от най-топлите периоди на нашата планета – късната креда. Динозаврите са се разхождали на остров Джеймс Рос в Антарктида. Растели са папрати, цъфтящи растения и иглолистни дървета, обаче някои от тези гори са били напълно изгорени от горските пожари. Учените са успели да намерят фрагменти от дървените въглища, но какво би могло да причини тези пожари? Причините могат да бъдат много, включително падане на метеорити, светкавици и, разбира се, вулканична дейност. От друга страна, може би запалимата растителност и високите нива на кислород са допринесли за развитието на пожари, или тук е имало друга причина, недостъпна за нашият ум. Все още не е известно със сигурност. Кървав водопад. През 1911 година австралийският геолог Грифит Тейлър е открил много зловещо място в центъра на безжизнената ледена зона. През дебелият сняг, недокоснат от векове, алена течност, нещо като кръв си е пробило път. Изследователите в продължение на един век са изучавали самата природа на появата на кърваво-червената течност на това място. Самият Тейлър тогава е предположил, че микроскопичните червени водорасли, живеещи във водата, влияят на цвета й, но откъде въобще в Антарктида биха могли да се появят кървави следи, ако не са успели да намерят червени водорасли? Като цяло водопадът е произлязъл от голямо езеро, разположено на километър от водопада на дълбочина от около 400 метра под леда. Както се е оказало, минералната вода съдържа голям процент желязо. По този начин, когато водата влезе в контакт с кислорода във въздуха, желязото започва да ръждясва и осветява водата. Въпреки това, уфолозите се придържат към съвсем различна версия. Според тях единствената причина за кървавата вода в Антарктида са действията на извънземните. По този начин извънземните искат да сплашат хората, така че най-накрая да спрат да посещават континента и да не им пречат да експериментират в техните тайни бази. Звучи малко налудничево, но има и такива версии. Кои от тези находки ги знаехте преди това и кои не? Долу в коментарите бих се радвал да видя вашите коментари. Предполагам, знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да видя и да прочета вашите коментари и, разбира се, да ви отговоря. Както ви споделих в началото на видеоклипа, вече може да подкрепите моят канал с супер благодарност. Ако смятате, че видеоклиповете ми са интересни, образователни и ценни за вас, бих се радвал да ме подкрепите с един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!